Записвам. Бяло. Черно. Кога почваш? Записвам. Бяло. Хващам ги така. Ако са много преплетени, защото ми се навива самата прежда, си разделям който ми трябва. Много играчка е, за съжаление, обаче така се плете. Даже една норвежка ми го показа. Завъртам си черния цвят. Скарвам напред. Бяло. Ето го бялото. Завъртам си белия цвят. Черно. Няма значение конците как ще бъдат отзад точно, кое ще е отгоре, кое ще е отдолу. Въпросът е просто да се изкара съответният цвят конец на бръмка. Така, следва бяло. Ето тук ми се заплетоха. Не знам как се вижда какво става. Бяло. Черно. Бяло. Много бавно се плете. Трябва много нерви. Човек да има за подобен тип ръкавица. Каква шарка е тук. Ето вътре какво е. Смисъл. Вижда ли си? Горе-долу. Вътре какво е. Малко по-надолу. Би трябвало ти да можеш да изместиш. Няма да ти уместим. Това отвътре как се получава. Отвън е ето шарката. И когато много ми се наплете, в смисъл ми се изморена съм. Вече не мога такова. Когато много ми се уви конеца, правя ето така, се го развивам, защото друг вариант няма и това развиването на конеца се оказа, че една, може би 30% от работата при плетенето на този тип ръкавици. По какъвто начин да плетеш, това е, конците си се увиват. При толкова примятания няма начин. Това е. Снимаш ли? Къде? Ръцете къде? Аз съм тук, пък ти си на страни. Точно съм. Добре, продължавам. Добре. Аз не навивам пръст така, защото така залоствам двата конеца. Не го правя това. Ако плетеш само с един цвят, можеш да го направиш така. Нали? Временно. Но в случая го плетеме само така. Само така. Колкото да го опънеш самото конче. Продължаваме тук с бяло. След това черно. Бяло. Черно. Бяло. Черно. Всъщност всеки може да си има негов си начин на плетене. Аз в началото се мъчах по друг начин. Една норвежка ми показа, че така се плете. И аз започнах да плета като нея. И ми беше много странно защо се мъчат така да плетат бръмка по бръмка, да премятат. Но аз свикнах и вече не ми е трудно и не ми е странно. Еми не знам, надявам се от видеото да се е разбрало горе-долу как се плете. Трябва от време на време да спирам, така да давам назад и да се опъва. Мило, какво правиш? Ти го беше държал на ръка, не с стъптив, щеше да стане по-добре сигурно. Много отстегнато плета аз обаче.
Това, което ме е направило впечатление, че когато се плете по този начин, както аз плета в момента, плетките стават много стегнати. А когато се плете с примерно един цвят и когато преждата е хваната ето така, при самото плетене се получава повече луфт между самите бримки и плетката става малко по-свободна. Не знам, може би аз самата плета доста стегнато. Но това е резултата до момента. Имам още малко докато го довърша. За съжаление не ми остава много време покрай малката да плета. Но скоро я приключвам. Още 2-3 реда и започвам да събирам. Малко дълга изглежда, обаче не е. И хубавото е, че този цвят бяло се опасва на абсолютно всякакъв вид дрехи. Червено, лилаво, синьо, зелено, всяко. Добре, край.